Иляне, Кристияне, елате насам. Йони! Къде е то стопитикарта да помага в управията? Той ще се мръдне да прибере чиния да остърже паница? Ма то не е работа, когато миенето стои на ръцете на двама души, то с немите ръце. Отнеси столовете, дръпни масата и приборите и виж, там има малко марципан. Задали го за после и ако си приятел намигни на вратаря да пусне, нели, тузи точилката, топити гамнан. Тони. Бе, какво има? Има, че да няма. Къде си? В салона всички тебе търсят. Човек не може да е навсякъде, но хайде, момчета, по-живо на този свят, под на ония живот. Здравейте, господа! Добре дошли на празника. Дамите, които не страдат от мазоли на краката, готови са да потанцуват с вас. Аха, госпожички, сега да видим. Коя ще каже не на господата? Рече ми, все едно, че казва, имам мазол на петрето. Сега настъпи по мазолчета. Добре дошли, младежи. И аз съм носил маска и съм шепнал нежно в пушенците на красавици такива едни неща. Но време е, време е, време е. Синьори, смело, музиката почва. Освободете пода. Така. А вие, госпожици, не го щадете. Ленивци, дайте още светлини. Тези маси вън. Добре. И загасете камината. Така ще се сварим. Тази ваша изненада, млади гости, е истинска на време. Чудесно. Седнете, братовче Каполети. Не сме за старци ние. От колко време не сме били на маска бал с вас? Едно 30 години. Какво говорите? Не, няма толкова. От 50-ница, на която ученцио се задуми, тогава маскирахме се, спомням си добре. Да се изтекли 25. Не, повече. Снема на 30. Как на 30? Преди 2 години отлично знам, не беше пълнолетен. Коя е дамата обогатила ръката на сеньора там? Не мога да ви кажа, господине. Тя пак и покрай нея учи как да освети околния мрак и върху полюша на нощта сияе, че ли брилянтна обичае, сяща на ухо на чернокоши. О, незаслужен от света разкош, дори след тези красавици подбрани, тя сякаш гълъбица е след врани. Ще проследят след танца де отива, тази длан ще проявита щастлива. Светиня на нейната ръка, обичал съм, твърдях, че е така. Но господа, отде тогас да зная, че е възможна хубост като тая. Монтеки е. Познах го по гласа. Донеси ми шпагата. И как посмява промъкнал се под маска да се гаври с празника на знатния ни дом. Не ще е грях. Кълна се в чест и гроб, ако му взема мръсния живот. Браво. Какво ти е Тибал, ти пустиш пак? Един Монтеки, Войчо. Мръсен враг, дошъл е в дома ви, безобразник, за да скверни семейния ни празник. Прилича ми на младия Ромео. Да, гадният Ромео, точно той е. Любезни племеннико, остави го, държи се той достойно и учтиво. И нека си признаем, в града говори се навсякъде, че бил високонравствен и възпитан младеж. Не ща, дори за цялата Верона да бъде оскърбен в моя дом. Зато и спокойствие, не го закачай. И ако волята ми тачиш ти, бъди любезен и не се мръщи. За празник не върви такава злост. Върви, щом имаме подлед за гост. Не мога да го изтърпя. Какво? Я гледай го хлапака. Той не може, пък аз ти казвам, трябва. Или ти си в тази къща, господарят, петле. Ще ми разстроя празненството. Той ще командва, той е главният тук. Но Войчо, срам е. Ти ще мълчиш. Нахален му човек, тя виж го ти. Това ще излезе през носа. На мен ще възразява. Браво, браво. На място казвам. Така ви искам. Ти, Собланко, ще квитуваш или... Я още светлини. Не те е срам. Аз ще ти дам да... По-живо, хайде. Гневът ми твърд запред нас. Насилствена среща и прави в мен да ври кръвта гореща. Неканенико, смей се и играй. Меда с жлъчка ще платиш накрай. Ако ръката ти свети ни оплаха, самоскверни с грубата си длан, дай устните ми, като два монаха да ти платят с целувка всяка дана. Поклони го смирен ли ти? Ръката си. Тихо. Смирен ли така?
А защо ни са те сусни? Покойнико, за да се молим с тях. И моите молят те да им отпусне светинята един безгрешен грях. Светините към нас не дават знак. Но често благословни са все пак. Чувствам се, че грехът ми е опростене. Ама светинята, ако стои свой. Упрекваш ме, тогава пак в мене да дойде той. Сега се бъде. Да бъдете ми, майка. Ще е стопанката на този дом. Жена добра и умничка, пък аз съм тройката на нищо, с което се борят сега. Какво говориш, тя каболетик? Защо прекрачих този прак? Сега животът ми дава смъртен враг. Да тръгваме, да мина вече. И моето спокойствие отвлече. Не, господа, и дума да не става. Приготвили сме мъничка закуска. Към толкова настоявате. Добре. Благодаря на всички. Лека нощ. Слугите, още факели. А пък ние, в креватите, че вече стана късно. Лека нощ, отивам да си легна. Чакай. Кой е оня там? На старите бе. А оня дедо отляво и сега излезе? Точно. Да, той. А след тях този дето ни веднъж не търсува. Не го познавам. Върви, разузнай. Ако излезе чрез до мен, съвана ще е булото за мен. Ромео бил хлопака той, наследник на дъртия Монтек. Знам късно, за да се опазя. Обикна го, преди да го намразя. Баща ми, усещам кръв и мрак, да се обича към заклети. Какво има? Нещо не е вред? Нищо има в един куплет до чудо в танца. Жулиета! Идва веднага, Жулиета. Веднага. Съберете се. Целият състав за снимка. Айде, бе, коли, приятели! Ромео! Кибалте! Къде е дъщеря ми? Кибалте! Айде, вършите! Влизай си кисимата. Нека да има и Ефтим да дойде. Добре.